много наливане, защото ми е малко трудно да събирам. Мога да ги снам, защото... Даже ако трябва да удрите да го кажа, само по пъти. Да, но е... Аз това виждаме дори това. Има да си си на марка някой... Изяжда там. Let the hunt begin! Някой не го нахива това. Като винаги на два пъти. Чимо... Аре бе, не мога да скоча на тъпия пилон. Бъбъл. Просто беше сложно. Има хикс, не го видяхте? Beware. Трябва да взема и другия моб обаче. Взимам спиршолиста, аз ще се огледам. Аре, факт, ако сега всеки път забравя. Че му лъст? Има нова синя марка. Той ще тръгне. Това леко не съм ги ударил. Защото са тъпни кора, остава. Само искам да ресетна битка след тема. За да дръпна сега. Джимо, зеро. Киви покри хикс. Beware. Молен парк. Beware. Ще има рипинг, ладно? Не, още не. Капни ги тя. Той ги капна вече. Тръгвам си. Ще ги взема с тия отдолу. Да, мисля, че ще ги взем пак за. Това е синя и хикс. Това не станаха доста спиришолисти. Аз съм на unmark на тия кефи има скъл. 4 спиришолисти с това, не знам да видя. Убити ги равномерно, ще пръкнам 3 пункта. Кидете на двата отдолу, които дойдох въобще. Да, ще ги стакам, да ще ги стакам. Ще има много кот. Кикнах това на Джимо. Кликвате само хила, ако не е сравнят. Зеро, нямаш за това, да не? За кое? Спряхте го. Rise, fallen ones! Гледайте си марките все пак. Аз излизам. Няма кап, няма кап. Мина хила, всичко се хила.
Торетна. А, да. Ето си каста, на който е. Да, добре, добре. Хепи се. То не ги фаща вече. Джимо, пушиш, ако имаш. Какво ми стъна? Изкари елемента, ма. Изкари елемента, от... Не мисля, че има такова. Да, умирай, не изпиваме. Е, какво е скъп, бе? Защото... Ми добряха, бе, не е нещо. Е, типа са. Чакайте, само мога да мине. Чакайте, мине, чакайте, мине, малко напред, че вземе с отзад. Може ли да отидем отзад, всъщност? Май не, не мисля, да. Серо, сапни го, серо, сапни го. Сапни го. Нищо може, да. Добре. Зо. Има хикс. Комбат сме с него, обаче. Нищо, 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 нищо. Вижте марките само. Пак изпознах една марка, не знам къде е. 5 минути колан съм, също. Не виждам кой мога да съм марка. Аз всичко съм марка, бе. Няма хик. Ах, фак. Селф, селф, селф. Тук ще бъбълвам, сигурно. Бъбълвам! Ако той ще бъбълва. Вижте си марката, успокойте се. И кикваме. Beware. Леко не пълнете само, нямайте. Beware. Джима хекс. Или блайнд зеро света. Beware. Не, ще хилна. Ох, това се бадам. Какво може да мърна? Фак. Мърна съм. Нещо бе. Beware. Зега. Вие сте битка с хексите. Чакайте, не съм... А, фак, не съм сега друг. Нейте, нейте, пръсвам. Beware. Торен съм. Джимо на синьо. Имаш хилинг срещата. Защо? Защото пия. Алба си. Е. Готов съм. Алба съм. Beware. Казвам, че съм по-по начин. И това ми е единството. Останалото. Не знам това по-колко. Хейф и Некс на скъл. Аз съм на хикс. Beware. Ще е много гъден човек. Мисля, много загуба губим. Мисля, много... Виж колко тайм лосът в момента ги бъдем. Колко е 5 секунда? Чак, бъд. Виж много 5 секунда. То темпо е долу. Минава ли? Минава. Джимо е... Хепи на него. Оф. Зеро. Икс марка. То се репортира. Скъл, синьо, анмаркът за мен. Кой имаш като? Нищо. Боб имам само за некротик. Ще трябва да го махнеш, но... Може да не сме ги таковали. Не съм ги... Трябва да ги убием и тогава. Държете хикс. 50 стакси, 60. Бобно с Боб, с Боб. Не. Много дълго не умираха нещо. Защото... И се очаква, че ще умрат просто и чаках да бе си такова. Хепи 22 става. Аз се забоях малко. Почти съм тук при вас, обаче че трудно ще взема друг. Взех темпора. О! Но има един моб, който ще взема. Аз в момента... Тихам да бил на агро. Има 5 секунда. Блайнах. Нямам, добре.
Ще го бая. Beware. Мисля, че се бърха върху на автомобил. Николи друг не умря? Пуш, пуш, пуш. Вирайте се с към. Zero Beware. Fix Mark Lima. Тев има скома. Дай то с рипа. Rise, fallen one! С тия гейджи да го имаме тук долу. Тук, тук, тук долу. Имате ли всичко? Имате ли кап и всичко? Да. Че му капаш? Първи кап, първи кап. Аз ще... Вода next. Кое? Не, не бяха всички, рано му са това. Не, добре. Сега... Много се стъпаха. Нас... Няма смисъл. Просто не си наред кое към много стъпаха. Дайте да ходим до врата да ги биеме долу докато в много стъпаха. Може да вземем и малко после си в края. Обаче в края. Чувате ли? I call upon the surging waters. Now check for a kite scan. Oh, fucking hell, има метро, защото го багро постоянно така. Кефи и Джимукът ми докарват им в парк. Да ги взема ли сега? Ами, малко ме е страх, когато съм честен. По-скоро изчакам, ще ги взема с боса в края. Няма да е такова, защото и на хилът има вече загубено много време. Обаче се забавихме с властта ги на хилът. Пълвам се 3. На пола ли е лъста? Да. Вижте къде съм сега. Вижте къде съм сега. Този го танква аз тука. Този тука го танква Кефи. Не, Джимо, извиняй, Джимо. Го танква този, който съм аз. Стана ли ясно? Да, да. Джимо, нали знаеш къде се изпод? Е горе на това, на камъка, нали? Ако искаш да станкаш, ще ти на стълбите, аз да станкам. Добре, да, ще на стълбите. Ай, ти ходи на стълбите, аз ще ти да... Видите, това е... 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 Да, по скъл, аз ще умърка. Всички по скъл. Да, приема. Аз съм на скъл. Не, не. Те са малко, като боже стане на 10% нещо такова. Къде беше? Къде се появя? Ааа, взимай ги. Сади ги взимай, сади ги взимай. Не знаех, че спа на 10% на тъп беше на повече. Сади да имам джим. Пълна я. Пълна я. A fine kill, but our true prey retreated into the shrine. Vieme, vieme, momento. Опитам ако първо да видим какво ще стане и... Тя ще се накива. Тя ще се накива. Уайп, тя ще се накива. Ай, гол съм гледан. Да, просто уайп, няма смисъл. Добре, ще се бъдам. Тя ще се накива и ще...
Тук имам 8 години спокойно. Само Вадор ли искам? Само Вадор ли искам? Зеро и Джимо. Сабхикс. Сабхикс, Хекс, Блу. И убиваме малките мобове отвън. И после всичко го пиеме. Може би да направим обратното. Това да битка ли си? Да. Фърли се направо от моста. Чаш ще умрът, да му има рест. Идеме комбат рест. Да, ма... За какво тръмнах знам, че да има? Само Митко имаше рея. Добре, как може предния път, ко правих за първ път, не го умърках? Просто трябва буквално да станеш на ръба и да ти скочиш с малко. Мисля, от няма... Е, да бе, аз знам. Ти можеш с куката. Да го скочиш, май. С куката просто го прави. И стелт седи, и с куката и... То май с стелт е по-лошо. С стелт е по-лошо. Не, с малко правим. Ма не, ако си с кука, не сте по-бър с кука го направи. С куката е много фейлаш. Е, да, може да. Аз съм гледал просто другите рогове си го правят с малко. А тук ми си ретард. Просто аз бях ретард. Сапи хекс на добър си. Сап на хекс. Сап. Звънка, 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 чакай. Само не половете кучката там. Хеви, ще се чаржна ли? Грешен таргет. Да, тая се, тая, спокойно. Аз ще го твърна. Аз. Само, внимайте с малките, Бодо. Блайна ги чуете. Продължайте, не бе значение, продължайте навътре. Има Хикс, има Блу. Нямам блайн, нямам блайн. Блайнът преди малко обръща. Не мога да имам. Добре. Ще се цикла на бабуна. Бабуна. Не, пет, искам. Нямам блайн. Не, бутни, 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 бутни. А няма три линери, бутни. Скарвам, внимайте само с щита. Не се само бъдете, просто нарисувай да поедете. Турнадо мина. Малките мобки се мисурят, че бягат и не казват нищо и това. Лайна, да ги спират. Е, не мисля, лайпа ще пак, разбираш, мисля беше просто такъв. Те не ми трябва много да стигне. И ти като ги протък с нещо, какво ще стане? Ням. Аз планя. 10 секунди. Ще имаш, не бъдете нищо друго. 5 секунди. 4 секунди. Няма да имам, нямам. Сега ще имам. Не трябва да ги спираме толкова. Зеро. Is...
Rise, fallen one. Ну только со снапшота могут мне вейд вахуй на репу. Ну, знаете, просто могу повторить, когда за лосом и другим. Макс еще падает, хороший кап. Кик, хик за то, это не спит. Ну, нямам на блайнд. Чекер койки ты домен, чекер койки ты мейнзер. Ну то, трогай. Скрит тебе, трогай. Толем. Ревор, не. Жидко ты мейн. Welcome, intruders! You have arrived just in time to witness true power. Dark powers or no, you will be our next kill. Run away, little girl. Run away. Да. След секунда се вопвам. Сега се вопвам. Run away, little girl! Сега. Run away! Наши път Next. Run away, little girl! Run away! Вариант блокирует, так, группа зимом. Наши стены тот. Away, little girl. Эй, пушим того, пушим того, пушим того, пушим того, пушим того. Эй, зеро. Серьезно. Я мислил, что я пушать, я там. What the fuck, как его пушить? Run away, little girl. Сега ще вземе само кастрите, да знаят. Само кастрите, не вземете малко, не вземете ни поне. Beware. Дай го взето, взето. Ще тя ви доминира. Beware. Три групи зимам, тази на другите. Бъдете готови с позиции за пушовете, така че са хубави. И да не пулнат това. Ако някой нещо стъкне. Онзи не харесва. Идем нагоре. Ако не помните боса. Това да бъде какво мора. Добре, тук е истинския тест. Аз съм първите два пъти. Лъз на пол. 3, 2, 1, го. None shall stand against the storm. Кефи. Зеро. Все, что зеро.
Джиму. Кефи. Зеро. Просто зеро. Просто зеро. Джиму. Кефи. Зеро. Был бы вам просто. Джиму. Раз. Зеро. Зеро. Мале. Как? В последний момент видях. Как стал-то? Ими должен. В последний момент. Ах, то секс их. Не, първо пиеме. Да, фокуснете го него. Аз съм първи гик. Джиму не. Я ще тръгвам. Кефи Некс, Тимио. Зеро Некс на Синьо. В такова съм, скръкче съм. Зеко. Зеро още на Синьо. Пак не мога. Зеко. Кефи Некс. Джиму Некс. Това тригърва рипинг. Плувам настрани, но обадо не разпежда, не съм сигурен. Джима има шанк, нали? Без епинга няма да смея. Да. Просто какви-то ви ритуали, не съм сигурен. Да. Аз. Епинг. Здраво. Rise, fallen one! Джиму трябва да минаваш, защото няма какво да мине заради рипинга на моми за стел. Тук е със сигурност комбо, в смисъл анка в случая. Добре, дигам се така. Да, давай. Мисля, че можем го завършим. Мисля, че можем го завършим. Ако направим повече мисля. То мене и фелш ми е хилчен. Шаут. Човек, аз въобще не видиш.
Аз мога ли? Ще минем, ще минем. Пет. Няма да минем, няма да минем. Тракнах ги. И тя не пунаха, кога? Няма, умира. Има и вис. Човек казва, ще им взяха интересно и ти шрал. Давай, бързо. Давайте бързо. Блайна. Чакнах хеп, давай. The Kul'tiran fleet is nearly yours. Браво. Дайте вземе дростра, Intruders, I shall cast your bodies to the blackened depths. Be crushed for eternity. What the fuck? Sound blaze to remove. For your life ends here. Your head will soon be mounted on my wall. Как ще ви беше полезно? Пувам. След 3, 2, 1, go. Мога стига, просто нямам рейндж. Зеро не си. Нямаш чай да умра преди малко. Също е зеро. На кик. Първия, който е влиза в водата, не? Не, това е форки. Добре, просто го бием, добре. Апа. Бейте, че да. Бейте по него. Са? Зеро не си. Няма стигни първо. Бейте пак по него, зеро некс хит. Бейте по това зеро некс хит, на босса си. Това мога да няма да се надея. Ще взема, ще взема. Не, не гоя. Не гоя, нали? Да, не гоя, не гоя. Зеро некс хит. Мисля, че следващия ще има за шорова на всички. И е финансово. Beware. Добре. Има две серии сорта, има две серии сорта. Зеро некс хит. Значи трябва да биете само за стя. Да, ще трябва да убиеме пак. Това си мисля, че е по-добре да биеме двата първи, защото тогава ще има винаги малко по-чорнове. Beware. Дерма, поне early да такова. Може би само босса, дори който е так. Който има контрол по време на това, може ли сега да биеш? Да, може. Събира орб. Не, не, ще там орб. А, дърши шарка. Ама, не, ти предият път какво парих на човек. Защото дигаш ме и аз не знам къде ме рискаш, разбираш и... Бързо и аз веднага го дескам, разбираш. Keep your senses sharp. Уъста ще след като излезнем. Ама първо ще убием Адвард. Няма, той на кулда. Добре, минайте. Ако поне ме вода 3 групи, имам бъбъл и ще... Няма избор.
Не пълна. Браво на пълна, хайде вълна. Пълвам босса за 3, 2, 1, го. Керук се не сме се разли, ама. Кефи, можеш ли ги колнеш долу? Знаеш как са? Да бе, да. Кефи ги колба долу. Jungle leader. Не мере, знай. Beware. Юнка, на втория. На втория. Я Марк сам че. Назад. Да. Взрел с ти. На кой на предния, на? На той, на той. Все на той, дед го бием. Има задни тирпа и там той. Минаваме. Давай вече. Дай вам зад. Вие дръпнете задния, митко. Да. Само отдръпнете се групата, после да няма пулнете. Да не пиеме днес? Да, но само да няма ниджо пулнете. Аз кипвам. Така. И с кой има, внимавайте. Аз съм първи на скула. Аз съм на синьо. Само ще един тръп на скъл. Някой тръп на скъл. Продължаш ли? Аз ще на скъл ще. Аз възпрях с шут. Те ще умрам. Виждат движение с ним. Те ще лъснем. Не знам какво значи това. Да влезе ли на мелето? Бий го босса, бий го босса, задължително. Повечето го биеш. Ще кайтваме адовете май. Пушове и такива неща и ще ти спомнеш като видиш, че е страшно. 3, 2, 1, го. Лъст. Леко с отделата само, имайте. Вършам го на брат, вършам го на брат, вършам го на брат. Това да изпълни се, изпълни се, това да изпълни се. Има съм го, как не мая. Тичам, тичам. Убивай тази, убивай тази. Beware. Пак също аз съм първи тук, после 0, Джимо на втория си ти. Да, аз са Джимо интро пръгвам. Идите към другият, но тя съм поди. Тръгвам съм тук. Тук е. Да. Задния интроп е. Хала. Но хай, зве. Мислих, че няма успеш ми ти. Йос. Ето, аз бях там за слипа. Леко, само не ви убивам. Много е важно не ви убивам. Джимо, излез от там, че е петно. Е, бах ти... Първо траш, първо траш, първо траш. Траш, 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 чакайте, не съм ги взял. Момент, стойте, стойте, стойте. Не ги отрите, не ги отрите, не ги отрите. Тук ще трябва да пробваш. Да, изчакайте да ги взял, изчакайте да ги взял. Искаш елемента? Има аго. Не, бъбълвам. Е, бъбълвам. След това пусни елемента. Не, дей, пази за следващото гроб, пази за следващото гроб. Не стойте пред мобове, сериозно, не стойте тук, сериозно, не стойте тук, ще мреш. Вортекс. Бързо боса. Great
Love's crying ones have awakened. Не бей, да, давай ты бить самого босса. 5 минут их подал, сам хил снова. Вадо, увей трэши. Оф, Вадо, по наймал дэнш, прям почти на 8 минут. Вот бобнуть. Бобнуть. Там я забыл кто-то. Это как правильно, да? Easy danger, понятно, просто.